Нечувано сега. Не. Даже може да дойде да играе, ако иска. Ага. Да. Тя и Янаките я видя, ама беше много забавно Янаки като играеш. Кажи нещо, Give us a sign, бе. Give us a sign. Ако не... if you not give sign, you gay. You gay. Тук се чу нещо. Нещо стана, ама не видях къде. Ще го чупа то стана, бе. Какво става? Виж къде ми става. Mission Plans? Yes. Окей. Къде сте? Има ли име на друг? Say something. Do something. Има ли? Моджо. Моджо. Give us a sign. Нека читай. Светнах лампата, бе. Абе, стреснах се. А тук обаче не съм я святкам. А не, тя тук сама се свети. Give us a sign. Майка ти дръба! Чао. Пусна в гащите. Чао. Бягай, бе, чао, бе. Добре. Видя ли го как? Майка ти дай ба. Видях, ама не е там. Give sign. Оха, някой как кихна. Магна. Кома затваря, живи. Абе, бягай, бе. Някой изписка май в далечината чух. Do something. Say something. Но гледалото... Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Ти ко беше, бе, тук какво казваш? Виктория. Не, да. Добре, Виктория беше. Ангър. Не, говориш. Ангре. Така. Просто трябва да изиграем на другия мап. Dream. Който е другия мап? Грозен сам си. Тук не се ли правиш нещо в тази стаечка? Те сега умре, брат. Calm down. Гледай да не те затвори само. Махай се. Здрасти! Митос нещо не ще да приказва обаче. Do something. Say something. Моето е на 0, брат. Какво мислиш? Show yourself. Кое е на 0? Оп, нещо се чу. 3. То не ти дойде. Ти ли стои? То е духа. 4. Добре, значи е долу. 5. Ама... Какво се чува? Не знам откъде е това. Долу ли? Да не е в мазата тос. Май не. Аз не слизам долу. 2. Тук в коридора беше. Тук е тъй. Там горе. Ама може и долу да е... Мисля, че е тук горе. Не, тук. 3. Тос не приказва. Say something. Горе. Тук в коридорчето. Give us a sign. Тук беше 3. Do something. Пак. Show yourself. Горе. Мамито ти дай... Да, горе. Вай, майка ти дай баб. Мразя тая игра шибана. Мамито ти смотано дай баб, момиченци. Просто дай... Искаш да ебеш момиченцето ли? Моля? Новия никнейм на играта. Грозен префюз. Стана ми горещо. Аз имам още... Почнах да зеквам. Аз имам такова. Чакай, че гледам с спермограмата какво става. Ама аз гледам. Нещо ще случва, но аз... Грозен ти ли беше това? Не, аз съм сам. Нещо... Аз съм сам тука, чух. Ама не ми се стори, нали го видяхте ви? Не го видях, чух. Аз съм в автобуса да вземам неща. Той е в автобуса. Взимам неща, Чакай, има ли автобус тук? Вънка, палачката. Мръща палачка, бро. Ще отшава хайде лодка. Той не ми харесва. Ако няма гледаш, нещо ще излезе. Майка ти дай ба.
Какво, бабо? Какво се чу? То с кого седи като будист, то скръзва. Брат, почне да преминава екран. Give us a sign. Майко. Майко. Нема отпечатъци. Give us a sign. Имаш ли... Чакай, EMF 5 има. Да, аз го маркирах. Какво? Нещо горе бяга според мен. Give us a sign. Give sign, bitch. Give sign. Show yourself. Talk to me. Give us a Say sign. something. Give us a sign. Every manifestation device. Do something. Айде да отидем да рисува на него. Say something. До автобусчето. Добре, че да фърля радиото тук тогава. Russian canvas. EMF 5 тук. Тук е EMF 5. Местите нещата долу. Той не Ще рисува ли? неща долу. Не е рисува, местите го тук. Местиш. тук. А радиото е на стълбите. Чай да го гледам за стил. Какво беше това? Нещо измести от другата стая. Да, гледаш дали има активност. Тук и някакви бели неща. Мразя тая игра шибана. Тъпет. Защо си дадах парите? Какво беше това? Ти ли го като? Като мишка беше. Тук и тъй беше 5. Да, тук светна и на стълбите по-рано. В момента е 0. Аз мисля, че ще ми вземе акъла това нещо. Give us a sign. Ето 2. Манифест. Бата, моля да е долу, бе. Как ма стреснах ти вида. Мазата ли? Отивам. Дато ти, Тоница. Майката. Чухте ли го? Горе? Не, аз чух някакъв звук. 2, 3. Къде? Насякъде. Горе мисля, че е. Май е горе, да. Горе трябва да е. Горе стават евентите пък. Къде е този? Горе ми го дава. Фак си ти. Защо имаш и долу EMF, брат? Майко, аз ще умра. Защо съм сам? Сега долу няма нищо обаче. Може ли да се мести този педал? Нищо можеш да мести, го ебам. Ма не ще да приказва този. 0 нещо ще стане. градуса. Точно 0 градуса е тук. Не е 0. 5 е. Do something. Аз съм просто аутист. Say something. Show yourself. Talk to me. Give us Talk a to me, sign. бе! Give us a sign. Може да зачекнем фриз. Шапката! Шапката, ти си шапката. Ма то няма отпечатъци. 5. Какъв коридор е? Има фризинг. Окей, оставям тук. Преместете ESG-то тук, в края. Give us a sign. Къде е ESG-то? Долу ли? Долу аз трябва да го взема. Аз го взех. Добре. Има фризинг, сигурен си. Има, да ми се вижда. Give sign. Manifest. Ехо. Manifest. Нещо ще стане. Manifestation. Педрас. Manifest. Веднага, иначе си гей. Иначе просто директно отиваш и си гей. Отиваш и си гей? Да. Ти си гей, добре. Чули бе? Ти си гей. Светвам ти лампка, защото си гейта и страх от тъмното. Дай да си видим сами. Ай. Манифест. Манифестирали. Манифест. Джо.
Излез, Тук вече сме сейф. изкозем ла. Не, още не сме го намерили. Не. Фризинг, еми... Тоест мисля, че малко дишане уста в уста ще му помогне. Дишането в уста е много важно за главната перфендактна част на джапанката. Грозен, ти имаш най-малко санити, между другото. Защото на мен ми се еба мамата. Бати са, мамата пие на хапче, брат. Ще пия. Аз взема другия крусификс. Вземете канваса. Кое е Един ли? канваса? Е това, да, още едно плътно да имам. Нали сложихме едно? Нищо да имаме още едно на различно място. Али бе. Едно да стои долу на стълбите за всеки случай. Мразя тая игра. Стига. Защо се чувам ехото? Мразя тази игра. Мръсни мишки, брат. Там на канваса няма нищо. А защо този педерас, брат? Оп, нещо смърда. Има 3 МФ повече. Какво мърда? В е тая стая? Да! И това кръгче се появи някакъв дебелак. Значи ESG? Да, пред него се появи някакъв дебелак. Джин. Манифест. Манифестейшън. Манифест. Я да се махнете? Махам се, с удоволствие. О, и беличките! Да, значи сме го... Манифест. 2 хванах. Брат, казах ти, ако не се покажеш си гей. Автоматично ставаш гей. Манифест. Какво трябва да правим сега? Плазам някакви Манифест. има ли? Аз имам 2. Не, оно и лупата ли? Не, нямам. Той е гей дух, често. Гейдох. Да. Така, ами готови сме с орбовете. 2 взех. И аз съм се едно. Значи сега трябва да има нещо друго. Сега трябва крусификси да оправяме с някакви такива. Майко, Къде се гледай? майко. Къде се гледа? Как мразя тази игра. А? Because you pussy. Correct the crucifix. Янаки! Find the human silhouette. Аз пак пуснах той, нали? Последния път тихът игра... Pussy. Yo. Някой там ще I беше. was, Ти кажа аз йо. I was your backup. Аз ще пия на едно хапченце. Пий ни едно хапче. Оксан Тос ти къде имаме? отиде бе? Аз имам 40. Аз колко? Аз имам 74, ти си на 56. Еми, добре, влизам. Какво правим, че влизаме? Еми, Обираме крусификси. Добре. трябва да правим и после да намерим силуета. Ох, майко. Айде сега по Не, пътя ще ще се го търся. Значи обръщаме крусификси. И къде? Оп, единия е готов. Аз ще трябва долу да видя. Да им горе. Къде е? Горе. На Ама черешата. какво стана? Горе, горе, горе на черешата. Гори! Гори бе! Няма бе. Аз търся силуета. Аз търся крусификс. Ама не е горе. Не е горе, да. Ако е омазата, не знам. Това не го видяхте, нали? Не. Само аз го видях, добре. Ще го видите после на клипа. Оп, тук има един. Още един трябва. Добре. Оп, ето го третия. Добре, само трябва да намерим силуета. Той със екто нещо си беше. Майко, майко. А предния път аз не го видях и той сам стана. Явно си го пропуснал. Ей, гледам като хората са... Може да е в мазата. Което е много лошо всъщност, ако е в мазата. Ми да. Лошо е така. Дани.
Ах, как излезе преди малко и вие не го видяхте. Чай пак да видя тук за всеки случай. Няма го тук. Мисля, ако стане директно ще видим пръстите. Или мишките. Тук е прелест. Ето го, готово. Добре. Тя какво търсим пръсти? Или мишки. Или мишки. Пръщи или мишки. Нещо си плещи. Пишки може да гледаме. Аз намерих един пръст. Добре. Пръсти ли са? Да. Окей. Gotta be careful though. Оп, Кой има един? един готово. Значи още един остава, нали? По 3 бяха. 5. 5. Ох, майко. Това пръст ли е? Не. При магната има един. Намерих един, аз го взех. Но няма място. Аз ще дропна един крусификс. Чакай. Имам Къде два е крусификса. пръста? Аз го взех. Добре. Имаме 4 начи. Горе Един е в проверите. мене, така че... Не, аз не съм се качал. Ай. Стига! Стей там! Чакай. Майко. Изгори Изяде ти кръста. бързо долу. Бързо. Маля хубаво, че не избягах, човек, ще е толкова. Бързо. Аз съм с кръста зад тебе, тъй че. Ама ти трябва да си първи, който ще посрещне духа. То това е. Хубаво де. Да, казвам първи. Как да го сложа този пръст? Ага, да. Право съм сега. Хайде, който е първи с кръста. Аз съм с кръста. Хайде, Ами Джо. айде ти си бе! Минавай първи! Аз мислих, че имам всичките пръсти. Не, нали са 5, имаме 4. Къде нагоре ли отиваме? Ами горе, то къде е другия Ай. пръст? Ма чакай, заедно, бро, заедно, кажеш... Ей тук, бро, да видим какво има тук. Аз не виждам пръст. Защото той ще хънтне всеки момент и нямаме... Добре, Всеки момент усмен. Мен... Може да следим додолу да вземем и другия крусификс за всеки случай. Ама изгоря. Не, той е в мене. Он е изгоря. Аз го изпуших току-що. Но ми ще еба мамата. Аз ще кажех един. Какво стана? Хъртва. Кръсе! Да, готово. Изгори кръста. Давай да се маме. Имаме 20 секунди. Търсете Ами пръщ. 20 секунди, ама... What is this intense gamer moment? Майко, искам да си ходя. Къде е шибания пръст? Какво е това, което... Той нещо търкаля по земята. Аз майки че търкаля по земята, къде е Знаеш пръст? къде не сме ходили? В избичките. Там е. Ще ходим ли? Старите. Има още едно хапче на Георги Има Бърде. едно хапче. Това е хубаво. Аз съм сигурно с нова саните. Как ми излезе Излезе на завоя, брат, направо се насрах. Бонко, какво правиш бе, Бонко? Малко акен ти пуснах. Здрасти бе, Бонко. Имаме по 30 саните. Ей, да не ме избуташ навътре, педерас. Не, менталите. Саните се дропва. Пишки. Да, Кой е кръстил нашата гейминг група? Ако го видите, бягаме като мърши. Аз ще умра. Бягаме като мършичка. Че лошото е, че купих крусификс за 2 бона. Аз ще умра. Бягаме като една мършичка. Мършичка. Ето го. Айде, давай. Взели го. Взе го. Давай. Аз се плъснах се. Умирам. Fucking triple fuck. Не можах да отворя вратата, човек.
Fucking fuck. Няма бе, спокойно, той е горе тук, той е до тук. Да. О, майка ти да еба! Сега не може да хънтвате, или? Не. Не, пак може. Добре. Идва! Еле! А чакай ти, бе, къде от... Ай! Бързо, Да. трябва да излезем веднага, И зато има затваряш. Педал. Да не знаеш когато затварям. От когато си педал. Както играем. Страшни игри винаги си затворен от мене. Ти от Killing Floor го прочна това нещо. Еми, Идват да, 60 зомбита зад мен и наша ма затваря. Да. Бързай, тая игра, искам да си лягам. Айде още една.